Аз имам една история как някакъв пич от другия клас дойде да се бие с някакъв от нашите, не помня за какво беше, и му удари един юмрук, при което оня го бутна, взе един стол от тия комунистическите и той докато се изправя просто го изхака в главата и това му рестартира билса, разбирате ли? Това пич стана бавно развещ. За едно 5-10 минути не знаеше къде е, не знаеше кой е, не знаеше българската азбука, вече нищо, разбирате ли? Ще също друга интересна история. Някакви роми, да го кажем, да няма тук демонетизация после. Нещо му са заяждали, го причакваха пред училище и то пича разбра, при което ние седим в голямото междучасие и го виждаме как пича излиза от училището с брадва и почва да ги гони. И тръгва да ги гони по улицата и той, нали, те имаха перфектния план, защото, нали, плана, ако видите човек с брадва, че бяга към вас, най-добрият начин такъв да го контрирате е да избягате. Защото брадва. Да, при което те тръгват да бягат по улицата и той като GTA ролплея. В смисъл, те тръгват да бягат по улицата и една патрука копеле идва. В смисъл, все едно е дебнела там. Идва една патрука и после го прибират с белезници обратно. И връщат брадвата. Брадва ли бе? Да, човек, някакви такива истории.